Връчвайки сега малката златна България на Мирела, искам да й пожелая от тук нататък не само да бъде златната Мирела, неизменно на всички големи първенства, но да стигне и Стефка Костадинова. Заповядай, Мирела! Така, искам да помоля и нейната майка, госпожа Демирева, също да дойде да позира с Мирела. Разбира се, тя има много голяма заслуга, тъй като самата тя е лекоатлетка, известно име, спринтьорка. Спомням си, се едно беше вчера. Може ли да ми разкажете за този ден? Да. Спомням си, се едно беше вчера. Аз още бях активна спортистка. Значи, това беше точно до година, не мога да кажа, имам чувство, че много скоро беше. Значи, тя беше някъде на 9 години. Постоянно идваше с мене по лагери, на Герена. Тогава Антон Бонов беше треньор на малки дечица. Записаха при него, защото тя много беше пъргава такава, много енергия имаше и трябваше да изразходи. И видях, че на нея много и харесваше леката атлетика. Петър Бонов. Антон Бонов. Да, Антон Бонов. Той е в залата, нали? Не, замина се, да. Той на погребение, да. Точно така, годината не мога да кажа. Така, какво да видяхте вие в този първи ден от гледна точка на леката атлетика? Мирела. Изобщо не съм обърнала внимание тогава. Често изобщо не бях обърнала внимание. Тя постоянно играеше и тичаше тогава. Всичко и беше като на игра. Тогава не съм обърнала внимание дали ще има заложби, дали ще й хареса. Ние никога не сме се налагали какво иска да прави. Каквото искаше, това й давахме възможност да прави. А кой открие таланта се пак? Някой е видял в нея потенциал? Кой видя потенциал? Значи потенциала най-големия, който го видя, това е моя бивш треньор. Любомир Запрянов. Даже на мен много ми се искаше да бъде спринтьорка. Значи първо тренираше при Антон Бонов, после при Руми Ценова. Той беше в Катар и аз си бях казала: Руми, като се върни, моя треньор Мирела ще тренира там, защото искам да е спринтьорка. Той като я видя, вика: не, Валя, вика, няма да е спринтьорка, вика, ще бъде скачачка. И той наистина беше първи, който каза, че тя има страхотни заложби. За високия скок. Да, за високия скок. Точно, той е точно за високия скок. А и при нея беше просто любов от пръв поглед високия скок. Спомням се, бяхме зала фестивална, когато още имаше зала фестивална в историята. Тя си играеше горе в залата и Руми Ценова вика: ела да видиш твоите дъщеря. Аз бях в кафето долу с моя мъж. Ела да видиш твоите дъщеря. Вика като на шега, скочи 1,55. Вика никога, без да е скачала никога. Вика се едно цял живот е скачала. На колко години беше тогава Мирела? Ами тогава е била на 11 години. И я пусна на състезание и тя с лекота тогава победи. Много вълнуващи и много интересни неща ни разказвате, връщайки лентата в времето назад. Нека да продължим, колеги, въпроси заповядайте. Сега е времето да продължим с въпросите. Аз искам нещо да попитам във връзка с това, което отбелязахте, госпожо Демирева, когато имаше зала фестивал, така казвате, да. Акцентирахте. Искам да ви попитам и двете. Какво трябва да се промени в България, доколко да се случат някакви промени, за да имаме поне, как да кажа, едно прилично, така сравнително добро ниво на условия за високия скок? От гледна точка на развитие на професионалния спорт, разбира се. Не на любителско скачане. Така, Мирела? Ами, на първо време смятам, че е необходима стратегия за развитие на спорта, включително от дългосрочна перспектива, но трябва да се направи нещо и моментално. Голям проблем в София е, че няма зала. Сега е дадено обещание, че зала фестивална ще бъде отворена. В действителност, особено за висок скок, най-елементарното, което е, ти трябва скочище, трябва ти пространство за това скочище. А в зала фестивална това се случваше. Аз си спомням, ние скачахме в зала фестивална. Беше напълно
напълно като условие беше напълно нормално. Беше възможно да се тренира в момента, да се скача висок слог в София, почти невъзможно по време на зимния сезон. Опиши в Холандия при какви условия? Условията не са луксозни. Има стадион, има скочища за висок скок, има няколко скочища за висок скок, има едно хале, което клуба притежава. Той е малко хале, около 60 метра е пистата, има едно скочище за дълъг скок, има едно скочище за овчарски, скочище за висок скок, има зала за силова подготовка и това е нещо изключително елементарно, нищо луксозно. Да. Но... Което много бързо може да стане. Да. В рамките на до което... година време. Което до една година. Напълно възможно да се случи, да. Добре, благодаря. Госпожо Демирева, нещо да допълните вие? Ами абсолютно съм съгласна с нея. Особено ние тук в София нямаме никаква зала, където да тренираме. Тренираме горе на Националната спортна академия, където колегите са много добри според мене. Ние нямаме право да тренираме там. Те ни пускат, защото трябва да се подготвим. Имаме само едно състезание, което е в... има зала Добрич, която от 86-та година е построена. Вече толкова устаряло, ние като си заведеме състезателите, много се контузват. И просто много е трудно, да, в Добрич. Много. Тук на стадион Васил Левски имаме горе залата. Даже сега събираме пари да си почистим горе залата, за да може да използваме. Има, много се радвам, че от 2-3 години гледам, има страхотен наплев на деца. Че родителите са разбрали, че децата трябва да спортуват, за да бъдат здрави. За да бъде нашата нация здрава и да мислим за бъдещето на децата, те трябва да спортуват задължително. Трябва да има масовост. И разбира се, то като има и масовост, ще имат и своите герои. Нормално е. Но ни трябват все пак елементарни условия. Сега при мен спринтьорите, при мен е по-лесно, ни в гората тичаме, намираме си такива местенца. Аз, да, имам и по-професионални състезатели, където ходим по лагери, търсим места. Не е чак така, както при високия скок, дългия скок, при тези дисциплини. Но пак ни трябва топло на нас, ни трябва на всички, ни трябва топло. Зимния период. И оттам ни идват контузиите. Трябват ни състезания, трябват ни... Абе, трябват си условия. Да. Много ви благодаря. Да, въпроси, Снежи, заповядай монитор. Очумя ли така с почивката, травмата, която получи по време на диамантни калини? И караш ли ски, ще използваш ли валки? Да, чувствам се много по-добре. За щастие, точно това беше периода, в който можех да си почина, тъй като коляното ми имаше нужда от почивка. Беше дълъг сезон, много напрежение, най-вече психическо. Предполагам, че и това е повлияло. Ски не карам, въпреки че посещавам българските курорти за ски. Моя приятел кара, така че предполагам, той ще бъде много щастлив. Мисля, че ще скарам един прекрасен уикенд. Ските не си ги позволявам, тъй като са опасни, те са травматични, аз трябва много да се пазим. Какво си позволяваш извън скока? Като спорт или... Да. И като спорт на активност, да. Ами, си позволявам много спортове. Искам да пробвам много спортове, но може би се страхувам на този етап. Разбира се, когато прекратя с кариерата си, има достатъчно време да пробвам всичко. Иначе водя един абсолютно нормален начин на живот. Простичък. Даже. Да, виждам се с приятели, прекарвам време с тях, чета, карам колело, нищо. А как ще се храниш? Как поддържаш ти екипирането? Ами, изключително много внимавам с хранителния си режим, гледам да ям качествена храна. Количествата не са големи, разбира се, достатъчни са за това да бъда здрава, да имам сила, да мога да се възстановя след тренировка. Почти изцяло съм изключила захарта и вредните храни, но когато нещо ми се прииска да си хапна, си го позволявам. Тъй като все пак това е моя висок скок, това е моя режим, в крайна сметка аз трябва да го обичам, а не да съм отвъртена от него. Какво разбираш под качествена храна? Качествена храна, примерно пълнозърнест хляб, пълнозърнеста паста, чисто месо. Ядки. Високо качество на месото също търся. Някой път предпочитам да е по-малко количество, но по-добро качество. Ям много ядки, много бобови.
Само да те питам, кажи ни все пак, кой е любимият ти спорт извън леката атлетика? Много харесвам художествената гимнастика. Да. Всъщност, те са много харесвам плуването. Всеки спорт си има предимство, всеки спорт си има достоинство. Всеки спорт е много красив. Добре. Най-скъпите думи, които си чула за себе си? В момента не мога да се сетя, защото напоследък те си адски много, много валят, много комплименти. Постоянно ме спират хора на улицата, искат да се снимат, поздравяват ме. Може би по-скоро емоцията, с която го правят, не толкова самите думи, ами сълзите в очите им, радостта, гордостта. Да, може би по-скоро емоцията, отколкото думите. Наистина са много специални, много искрени. А треньорът в Холандия какво ти казва? Ами, по принцип, ние много не говорим, много не се обясняваме с дълги изречения. Просто след колко бяхме седнали да вечеряме и си казахме, беше супер, беше супер. И това беше достатъчно. Когато си работил с някои години и половина, изключително много се познавате, и повечето неща се случват по време на тренировъчния процес. Просто няма смисъл от думи. Добре, България on air. Мирела, вярваш ли на обещанията за зала фестивал, на евентуално да има скочище в България? Защото сега, както казвате, всички се срещат с теб, всички се снимат, всички са горди, щастливи, има усмивки. Но това попитах и Тихомир, защото наистина е нелепо вашите успехи на фона на това, че няма никакви условия. Вярвате ли в тези обещания наистина, че това ще се бъде? Ами аз искам да вярвам, силно се надявам, че това се случи, защото българската лека атлетика има нужда и българската лека атлетика заслужава да има зала. Това е нещо изключително елементарно. Няма как да се случва спорт на високо ниво без зала зимата. Още повече за дисциплини като високия скок. Все пак намирането на едно скочище и на място, където се постави това скочище, не е толкова трудно. Така че не мога да кажа дали вярвам на 100%, но ужасно много ми се иска това да се случи. Да, Снеже? Аз искам да се върна малко отдел, като говорихме за храната, понеже в Холандия сигурно ти се налагат ти сама да си я приготвяш и по принцип би ли казала така малко повече подробности как минават твоя ден там. Справяш ли се с всичките задължения по домакинството или има някой, който ти помага? И още нещо, беше казала, че евентуално с премията за медала ще си купиш едно хубаво колело. Сега има ли нещо друго, което искаш да направиш с тези пари? Деня ми минава изключително простичко. Ходя на тренировка, ходя на възстановяване, пазарувам си, готвя си. Справим се с домакинските неща, разбира се, те са изключително елементарни, всеки от нас се справи с тях. Миене на чини, готвене, чистене, състояние на перални, нищо сложно. Сама се грижа за това. Мисля, вече съм достатъчно голяма, за да го правя. В интерес на истината не съм мислила за що, което ще последва след този медал, само знаех, че искам медал. Случват се много неща. Бях обещала на приятелите, като той е изключителен фен на колоезденето, бях обещала, че като стана олимпийска медалистка, ще му купя едно много скъпо колело. Разбира се, по този начин настроих и себе си за медала. Това се случи. В момента избираме колело и двамата много се радваме. Също исках и на себе си да купя колело, тъй като в Холандия първото колело, което си купуваш, е изключително важно, тъй като нямам колело, но в момента ми казаха, че ще ми подарят колело, така че... Отпад! Да, отново подаръци. Но, разбира се, имам определени проекти и неща в главата, но не искам да говоря за тях, преди да има определен план или нещо да се знае със сигурност, защото иначе ще остана само дума. От Холандия, от Холандия ли ще ти подарят? Не, тук в България, един от най-големите ми магазини за колела. А как си почиваш в Холандия? Развлечения? Ами, основно голяма част от времето ми прекарва, ми минава с разговори с приятели в Skype, чета книги, чета сайтове, гледам българска телевизия, основно това е.
Добре, други въпроси, колеги. Останаха ли? Дали ще станеш почетен гражданин на Стара Загора? Ами не съм мислила за това. Разбрах, че сега другата седмица... Ами да, предстои ми пътуване за Стара Загора. Добре, ще чакаме. Може пък Старозагорската община. Последния момент да те изненада с поканата. Вече са мили много. Да ги подсетим, да. Колеги, други въпроси? Заповядайте. Ако няма въпрос... А, има въпрос, извинявам се, колега, не ви видях. Очакваш ли да станеш спортист на година, тъй като сте основни конкуренти? Не съм мислила за това, честно казано. Не мисля, че точно за дума е конкуренти, тъй като това не е политическа кампания. Спорта трябва да се отдели от политиката или по-скоро от инструментите на политиката. Това е мое мнение. Изключително много състезатели заслужават да станат спортист на годината. Може да ви звучи банално и клиширано, но наистина го мисля. Не знам, просто тази тема не съм разсъждала. Но твоят медал просто е най-големия за тая година от всички постижения големи. Това е факт. Да, така е, но все пак това е гласуване и всеки сам преценява сам за себе си, защото спортист на годината не е само медал, но то е и общ образ, послание, така че нищо не се знае. Да, Снежин, да. Искам да попитам, Ваня, нали след като се прибра Мирела в България, направи ли една среща на твоите състезатели с нея, така да се докоснат на нея, да имат и те същия успех? Нямахме тая възможност, защото Мирелка постоянно беше на някъде. Обаче те всичко знаят за Мирела, страхотно много и се възхищават, защото голяма част знаят през какво мина. Тя през какво премина, операции, контузии, всичко, но тя толкова много го искаше, че аз бях убедена в нейния успех. Защото знам, че който много го иска, винаги се получава. Какви операции имаш? Имах преди доста години, в момента не мога да сета вече колко, може би преди 5 години някъде операция на глезене, стандартна контузия за висок скачач. Имаше трудно възстановяване, отнеми доста години да се върна отново на пистата, така и в професионалния спорт, тъй като контузията беше тежка, не ми даваха шансове. С Лили се справихме. Обикновените неща в живота на едни спорта с контузии. А добре ли в чужбина? Във връзка с така, неизбежните контузии за всеки голям спортист, професионалист, искам да те попитам нещо теб и твоята майка. Как гледате вие на темата, толкова вече така станала болезнено дискутирана, употреба на забранени вещества по медицински причини? Много интересен въпрос. Станалите известни разрешения от Световната антидопингова агенция за някои спортисти. Употреба, който се разрешава. Употребата на забранени стимуланти за по медицински причини. Смятам, че правилата, каквито и да са, те трябва да важат за всички. Смятам, че това е проблема в момента, че изглежда някои за някои хора правилата не важат или има определени преференции. Разбира се, всеки случай трябва индивидуално да се гледа на него, тъй като е възможно наистина да има такава необходимост. Но това е, че в един момент просто трябва да се доверим на органите, които фактически взимат решенията и съдят, което разбира се не е лесно. Трудно ми да коментирам, тъй като не съм дълбоко запозната с темата, но ако има правила, те трябва да вържат за всички, така или иначе. А ти приемаш ли за нещо изобщо лекарство? Позволяваш ли? Нали има разлика между лекарство и възстановяване. Всеки спортист приема възстановяване, защото е изключително важно той да се възстанови за следващата тренировка, тъй като някой път ние сме на ръба. Важно е да се запазим от контузии. Лекарства не приемам за щастие на този етап, но предполагам на много хора им се налага. При някаква трема или
Ами, по принцип те ги казват, като имаш харема, не участвай на състезания. Да. Госпожо Демирева, вие как гледате на този въпрос? Легална употреба на допинг по медицински причини. Значи аз мисля така, като Миралка, но според мен е, тя в това отношение е права. Значи ако някой е болен, взимат се противовъзпалителни препарати, които са забранени, но те са отбелязват от доктор. Така. Те се отбелязват от доктор, за да може ти да се унивиниш пред допинг комисията. Това предварително, не след това. Предварително, както те са, повечето големи спортисти са на внезапни допинг проверки, който е много, много гано, точно го казвам с думата гано, защото това те ти отнемат личния живот. Те във всяко време ти трябва да пишеш къде си. Значи, ако си казал, че си от 2 до 10 вкъщи, за 5 минути да решиш да отидеш до магазина да вземеш и те са минали да проверят и тебе те няма, те веднага го използват като неявяване. И при три такива неявявания се едно си уличен, наказвата веднага. Много е строго, но Мирала каза много правилно, че е много индивидуално за тези препарати. Не можеш да кажеш и да ги нападнеш, без всеки се защитава. След като се умее да се защити, значи невинен. Да.